подценявай контратака Дракслер. В случая ще разгледаме варианта с офицер по F7. В друго видео ще покажа и кон по F7. Шах, цар E7. Офицерът е възможно да отстъпи на D5, на C4 и на B3. В случай отстъпва на D5, черните се мъчат да контратакуват на царският фланг посредством дама E8, дама G6 маневра, офицер F7. Правилно или не, белите атакуват дамата. Но всъщност това е грешка. Дама F8, офицер B3 отстъпва, офицер по F2, атака на царския фланг, започва с жертва на офицер и съответно основният вариант е цар F1, но ако белите приемат офицера, цар по F2, следва кон по E4, открита атака, двоен шах и цар G1, бум, дама F2, мат. Ако белите отстъпят на F1, партията продължава с D5, откриване на още и още атакуващи фигури, дама F3, отстъпваме, атакуваме кончето, вземаме кон D4, провокираме белите да решат какво ще правят с дамата, дама по F8, то по F8, шах. При цар на G1 следва бум, кон E2, мат. Ако белите прикрият с кон F3, отново следва експлозия. Топ по F3, бум, жертва и офицер H3, шах, цар G1, кон E2, бум, мат. Последвайте ме и за още такива експлозивни примери.